Днеска съм карал парушката, а го дига. Скъса се цял ден да играе. Викам, мани го се умори. Какво прави верно да удиш троянс? Ева ти кръстата, пусни го по това по... Да, бе, ще го качим в YouTube. Качи го на компютър и го пусни да го гледат. Еми да. Гледай, страшен. Гошко ли сте го кръстени? Не, това е Рики Монтана, бе. Рики Монтана. Да, от филма. Там с уния пътките, къде ги яздеше. Сите наред. Рики Монтана, това, гледай го. Ева ти цар. Ама онова малкото се и въртеше, бе. Сега му задам. Кефи се нещо. Днеска парушката го сказал, да викам, ти го умори. Него ние с поръчка си идваме много често. На друг нещо, бе, човек, бе. Ма свикна с нас, ей, Гоша. Айде. Ама снима и него как го действа. Да, бе, чакай сега такова. Аз го снимах. Да те снима, че те Абе, качи... нали ме вижда, че... Да те видят от това... Не сме видели вече. Не, бе, от това. Ще го качим, бе. После. Нема, бе, нищо му нема, бе. Гледай го. Еба ти танците. Майката си евала. Значи много вас... Какво му действате, аз не мога да разберем. Гледай. Как му действат, не знам. Не ще, бе, аз колко пъти пробах, не ще и не ще. Ева си, майка. Това ако неко зоологическа, че иска, че се струпат децата да го гледат. А че стане? Не изпълнява си някакъв танц, бе. Да, бе. Ето, аз заставам до него и ти снимаш. Дай, действай. Не, Витката го изпърши. Мечи.